за Деси Радев и Дон Катијан да ги бијат, но не могат да ги бијат, не могат. Когато и да искате, можете да се пробвате. Няма кој да ги бие. Аз ви казах, Деси Радев и Дон Катијан од Бежаново. Няма кој да ги бие. Оште малко ще пораснат тяхните деца. Вергил, Силви и Маријан, лъвове, шампион, тарикати. Аман, аман, аман душман, аман, аман, аман душман. Те са синове и башти, рамо до рамо. Да ги бие. Искат, но няма шанс, ще си мечтаят само на сън. Когато сънувате, само андо суно, камарен лев. За бащи и синове, инстинкти лъвове, шампионите на Бежаново. Let's go!